второ място в отборното, страхотно представяне на ансамбъл, в индивидуалното 4 златни медала. И квота. Благодаря. Това е невероятен успех. Доволна съм, защото за много кратко време, поне за работата ми с ансамбъла, не мога да кажа за индивидуалистките. Това, което виждам, индивидуалните гимнастички работят много и това е видно. Но за ансамбъла за твърде кратко време трябваше да сменим една композиция и така доста усилия и труд хвърлихме, но мисля, че няма невъзнаграден труд. В крайна сметка, който работи, личи. Скромно се изказва. България спечели сега отборните титла. След 30 години отново сме на върха. За съжаление, не ни се получиха нещата в многобоя. Била си състезател в тези моменти. Как се събира човек? Съжалявам, мисля, че български ансамбъл е много добре подготвен. Просто някой път една секунда как да кажа, разсейване води до такива грешки, но като цяло са изключително подготвени. Желаем успех на Олимпиадата. Това, че не станаха този път световни шампиони, това е просто едно състезание. И смятам, че не е дошъл края на света, е просто едно състезание.